Здравейте хора, днес ще играем FC Mobile и ще се опитаме да играем, да стигнем FC Champion в Head to Head и в Versus Attack. Аз съм Legendary 1 на Versus Attack и Legendary 3 на Head to Head. Ето ми го моя отбор. Чакайте, 123 оверал. Много бъгва, не знам защо. Както да е. Ето не е кой знае какво, ама да ви трябва, между другото сам дет си изхарчи 24 150 шарда. Ето, като цяло това ми е отбора. Ето това е. Аз играя с това на Мактомини, не знам какво прави тука. Само да го сменим, защото аз съм с ново крило, а именно Гюндоган. И сега ще ви покажа човека, който е оверал колкото Ван Кол, приятели. Ето Мактомини. Бум, бум. Ето така. Трябва да ми дигне оверал, хора. Трябва. Задължително. Ето. Така се получи това. Лапорт там. Не така. Не така. Това тук. Ето. Така. Ето го. Човека. С 125 оверал. FC Champion на Versus Attack, Head to Head на FC Champion с 5 звезди, тук 3. И не е давал никакви пари. Грегар Кобел 120, някакъв Бреймер 124, Левия Мобек 124, Сингл 125, този 121, Густо, Педри 124, Осияла 124, Витиня 124, Алекс Бена 124, Рао 125 и Емблем 125. Просто това е златен отбор за милиарди. Ама за милиарди. Това са малко по-слаби отбори. Ето този. Тук. Чакай. Този. Но няма. Горе-долу добър отбор, няма гледайте, че съм 123, просто съм със слаби. Не гледайте, гледайте, това е дисконект. Така, започваме. На Versus Attack пускаме. Ще играем този път Versus Attack, защото искам да стигна FC Champion. Нека да ги видим тези лохмани. Това не е, че аз не съм лохман, ама те са по-големи лохмани от мене. Нали се сещате, бро? Ливърпул! О, хора, може това да е Ван Кол, защото Ван Кол е с Ливърпул. Отгоре пише Ц нещо си S0. Аз съм тук Маваринка от тата. Маринката Дона 15. Испания. Ето. Мален 121 оверал, много слаб. Има Диего Марадона. Леле. Деца направо ще го разцепя. Дори няма да подавам. Люп. Гол. Майко Феран Торес, какъв златен гол, драги зрители. Драги зрители. Просто отнело ми е около година и половина за този отбор. А на този човек, който е сега ви го показах с 125 оверал, буквално играе от почти една година и е с този акаунт, играе от почти една година и е 125. Има много голям късмет, защото Грегар Кобел го беше взел имаше някаква 120 там десен бек и го продаде. Взе друг десен бек 120. И просто какво да кажем, голяма история. 7-2.
Оп, Саша кара. Феран Торес, който скоро ще влиза в ще да кажа Реал Мадрид, никога. Ще влиза в ПСЖ, Париж Сен-Жермен, за около 60 милиона. С номер 9 на фланелката. Не е в него стил, но трябва да покорява. Гюндоган! Майко, какъв гол с Гюндоган, хора! Този мисля, че пич дисконектна. И съм просто добър. Не че ако сега този пич с 125 оверал, който не знам откъде го имам. Пусни в това. Ще ме разсепе, ще ме направи на див капан. Чакаме сега, чакаме. Челси, Браун, 1989. Ей, Спорс, цъна гейм. Ето така. Айде сега, Гюндоган, моят златен отбор просто. Много златен, ама си златен. Давид Рая има и той. Почваме. Баена, каква тривела вкара. Гути се опита и той да направи не тривела, а финес. Баена, каква просто ти я направи Баена. Оп. Майко Баена, Алекс Баена, Саша Баена. Този пичага с 125 оверал. Не е просто пичага, той е Радо Тигъра му викат. Never been the same again. Защо ли пея, майко, хора? Това буквално всеки път се случва при мене. Дори като играя и нямам никакъв късмет. Ама никакъв. Това почти всеки път ми се случва, когато удрям гради. Вътре в гол лентата, обаче не го зачитат. Нищо, че е 5 на 4, но хубаво беше, че Феран Торес беше клекнал, за да може да вкара Талвин. Иначе щеше да стане голяма шега и щях тук да го разфасувам буквално. Щях да го написам жестоко. Ето, Феран Торес. Много водят. Гюндоган, гол! И 8 на 8 е за сега. Вече 8 на 9. Ето. Гледайте. Нищо не стана. Ядосам се. Ще опитаме. Ето така да видим. Да играем за 5000 джема. Не. Само да... аз сетих да направя едно нещо. Сетих се. Мале, молят се. Верно ли ще му пусне? Ако мога да дисконектна човек. Не да дисконектна. Чакай да видя поне коя минута е. Да, 60-та минута не е дисконектна. Няма проблеми, хора, няма проблеми. Влизам. Ето тук. Абе, хора, аз само продам Мактомини, бе. Мактомини. Хора, продам Мактоминик. Аз затова лефнах като цяло. За 1500 шарда. И за 1650 шарда и вече сме... Ето така. Сега избираме халф. Някакъв халф. Само чакайте, избираме това така. Айде бе, включи се, бе.
Ето е така. Ето така. Не си харесахме. Хубаво. Така. Така. Имаме само така. Ще гледаме някоя 119. Да видим. 119, че Гучи е за смяна. Ще му дойде времето утре други ден. Така, скролваме. Надолу. Ето ги 119, че не ги подминахме. Няма, не си харесах. Няма, спокойно. О! Радо Тигър е в играта, брат. Радо Тигър е в играта. Хора, пращам му покана. Пращам покана на Радо Тигър. Пратим. Хора, гледайте. Сега ще играя срещу него. Моля ти се, поне доспи да играем. Искам просто да му вкарам 2 гола. Ето го Радо Тигър. Грегор Кобил 125. Това куче варди като повече от нещо. Варди повече от варди като Лев Яшин. Да видим сега. Чакаме. Майко, погледнете го. Този имаше, ми се привидя, че имал лисе. А той е било Синго. Бах, той е дебелак. Не се обиждайте, да има. Сега, какво да кажем? Дебеличък си. Ето го Лапорт. Родри 120. Хора бъгнали. Не ми е бъгнало. Пак. Не. Оп, право Гучи. Стопката подава на Алекс Баена. Синго. Густо тръгва. Алекс Баена е след него. Подава на Роу. Подава на Ембуено. Мале, там беше Давид Рая. Ако мисля, че Давид Рая си е в прайма. Защото не всеки път варди така, хора. Не искам да ви лъжа, но не всеки път варди така. Повярвайте ми. Не всеки път. Давай, Сашев. Педри подава на Баена подава на Рао. Рао. Гол на Рао. Мамка му. Няма, ще се справим. Взеха ми топката. О, леле. Почва се. Оп, ето. Баена очудващо как падна на земята. Оп, Гучи. Добре, хора, имаме го. Потегляме добре. Не. Хора, не можем да вкараме един гол. Сега този ще Радо Тигър ще ме вкара втори гол, но беше Давид Рая там, очудващо. Оп, Баена. Аз съм в момента навънка малко на въздух, защото вкъщи е много задушно и тук излизат някакви хора. Къде съседи излизат? Не обръщайте внимание. Поздравяват си хората съм. Какво да правят? Оп. Гюндоган подава на Феран Торес. Не, хора, взеха ми топката пак. Синго, брат. Родри. Калвин, Родри. Леле! Какъв пропуск?
Леле, хора, това можеше да е златен гол. Като и да е. Беше гадно. 60-та минута е, даже 70-та. Сега искам много да вкарам и да играем на успех. Просто искам да вкарам. Май, ще губя. Не усещам победата. Оп. Гюндоган. Хора, видяхте ли глична ми? Не! Хора! Не, защо? Човек! What the fuck? Аз имам интернет. Защо не ми бачка? Браво бе, да ви трябва да се в праймас. Сега не ме обижайте, защото... Значи всичко е заради да ви трябва. Значи... Колко автоголови съм си вкарвал заради да ви драя. Колко автоголови. 30 000 автоголова сигурно съм си вкарвал. Не 30 000. Там 20 автоголова. Аз тръгвам да подам. Искам още един матч с този. Направо ще скъсам газета. Хора, ядосан съм. Как може? Това всичко беше... Той иска да играем. Моля се, Господи, на небесата. Искам да вкарам и да го победа. Моля се. Искам да вкарам. Да цъкнем плей и чакаме. Чакаме. Аре бе, хора, сега ще ги бием. Сега ще го бия това, Гледайте сега. Не знам какво ми става, нищо, просто съм побъркал, ядосан съм от тази игра. Ядосан съм от миналия матч. Сега направо ще го скъсам, бе, човек, ще го скъсам задника. Гледайте сега. Родрик. Насрах се. Няма хора, ще му взема топката, маля. Това малко... Ауч. Мале, хора. Това е късмет, бе. Да нямаш късмет от 30 дни, даже толкова, че и повече, а това трябваше да е засадено. Дирам, но съм слаб. Брат, аре, хора, не искам да ви разочаровам, но май ще дисконектна. Няма пък да дисконектвам, аз съм мъж, ще се бия до зъби и до край. Давай. И съдем Дуспа, майко. Дуспа. То трябва да пропусне. Браво! Какво? Не може! Искам този гол да го видя. Това. Аз не го ли увардих, човек? Хора, не, брат. Как бе, заради шибания Давид Рая, ле? Сай 2-0. Не искам да се отказвам. Родри, давай, чиси. Оп, браво. Не. Добре. Мамка му. Хора. Не, бе, брат, защо седиш там, бе? Значи, защо има двама на халфовата линия? Емблем. Сега трети гол ще ме вкара. Да, бато. Хора, ще дисконектна.
Винаги аз съм най-слабия хора. Винаги просто винаги се ядосвам. И ето пак ми взеха топката. То не знам какво прави. Значи... Поглед, видяхте ли го това? Дори не задържах. Хора, това не трябваше ли да е фал? Гледайте. Това си върви на където си иска. Кучи! Yes, бе! Майната ти, бе! Yes, бе, брат! Yes, бе! Най-накрая, бе! Халелуя, бе, брат! Това е късмет, бе! Завижда, бе, Будка, завижда, бе! Гледайте, сега като истински българин ще му пращаме това. Гледайте, хора, ще му пращаме това като истински българин. Оп. Аз съм истински българин. О, боже, хора, не знам какво ми става. Да не полудявам. Само защото карах един гол. Не знам. Never mean to save again. Оп, браво Лапорт. Гюндоган. Давай, Талвин. Давай. Не бе, брат! Не бе, Сашо, не. Давай, Лапорт. Айде, гол, давай, брат, давай. Аз се отказвам, бе, човек. От шибания да ви трая, бе, хора. Гледайте, бе, човек. Гледайте, нищо не правя. Да, сега пак ще ме вкарат. 4-0, 64-та минута. 4-1. И да вкарам, не мога да го бия, хора. Давайте. Гюндоган. Хора, трябва да го бия. Гюндоган. Браво, бе, Гюндоган. I love you. Направо ти изям шундрата. Хора, искам... Между другото, хора, не знам как ще го настигна, но искам да играя в дуспи. Много ми се играя в дуспи. Просто не съм бил дуспи от когато си изпълня... От когато последния път ме изпълнихме. Така... Хоп. Алекс Бейна, давай, ти си моето сърце. Ти си... Не. Саше. Така, давайте. Давай. Това е, брат. О! Не, аз съм буквално, видяхте ли? Нямам интернет. Брат. Няма, бе, брат. Стига, бе. Брат, ще играя трети матч. Не ме интересува дали ще иска да играе. Ще отсъкам колкото трябва, докато не пусне. Гледайте сега. Буквално, брат, ме интересува Рул колко гола е вкарал. Гледайте сега, гледай. Не мога да цъкни. Давай, цъкни, бе. Давай, бе, човек, цъкни, бе, брат. Цъкни, бе, yes, бе, брат. Цъкна. Хора, ще го трепа. Това мач се стягам. Гле. 120, 123, 124, 123. Бах то. Да, погледнете го. FC Чемпион. Значи, когато мине, да кажем, сезона, дните за FC Чемпион, колко трябва. Той, като стане на Legendary 5, буквално един ден и половина му трябва и
става FC чемпион и на двете. FC чемпион на върс атака става за половин ден, на FC чемпион на head to head става за... Боже, каква глупост. Става за един ден. Буквално за един ден. Гледай. Аре бе, брат. Аре бе, искам да че взема толкова те да ти вкарам, бе. Шматкин. Шматкин. Не. Няма ми вкараш пък. Няма ми вкараш пък. Давай. Давай, също. Не ми вземай толкова, бе. Махни. Давай. Не. Аре бе, брат. За какво не движиш, бе? Хора, ще да вкарвам. Хора, ще се разрева най-накрая. Честно. Стига си правил тези финтове, бе, Ру. Майко. Гле, не знам защо не подам. Гути. Хора, аз имам ужасно предположение, че максимум да вкарам един гол. 2. Максимум, брат. Ако се вкара той автогол. Значи, ако се вкара автогол, буквално го признавам за най-великия. Представете си хора да си вкара автогол. Мале, ще го... Не, давай. Не бе! Ти много ще спавате. Защо там подаваш, бе? Този не знам, нещо му става. Родри. Маркос Лорентес. Аре бе, Лапорт. Не. Хора, това заслужава червен картон, то сингл е много и дебил начин. Човек. Хора, ще си вземам сингл. В отбора. Ще си го вземам, казвам ви. Някой ден ще събирам пари за... Не пари, не. Аз на парите му викам шардове. На шардовете му викам пари. Майко да ви трябва, не знам. Наистина се вправим, дано прайма му да е до 15 дена. Ама, дуспа. Не пропусна. Хора, не знам какво ми стана, ама този човек не знам как така пропусна. Хора, вижте какво пускам. Мистер Бис. Не знам защо пия Мистер Бис. Хора. Не. Аз ще се откажа скоро. Не. Дано да сме 0 на 0. Дано да сме 0 на 0. Дано да сме 0 на 0. Да. Не. Човек, тия глави до никъде няма да ми донесат победата. Като ги знам, те тук се раздават на... тук с жилета са просто моите играчи. Жилета. Тичат след тази топка, те са ритм топко. Давай, бе. Червен картон, хора. Дуспа сега ще има. Или жълт, или жълт картон ще има. Мусяла ако вкара. Майко. Не, брат! Не. Не, бе, защо прето? Пауър ще е. Хора, виждате ли в момента какво правя? Човек, това ми е от интернета. Ще ме дисконектни. Хора. Хора, ще ме дисконектни. Хора. Това ще ме дисконектни. Прави ми се интернета. Моля. Дано да играе в Дуспи. Дуспи!
Yes! Гол, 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 гол! Дано да им то какво ще направи. То къде ще би? Не! Хора, аз буквално направих това в средата. Защо? Гледай сега. Трябва да вкарам, трябва да би... Човек... Мале! Не бе, защо? Хора... Не знам... Моля да вкарай, немаш пропусти. Майко, вкарах. За малко беше. Ембуен, брат. Хора, ембуен. Гути, моля те би. Не, Гути. Гути бе, брат, Гути бе, брат, Гути бе. Последна дуспа. Хора, дано да би там, къде ти ще бия, къде ще се хвърля аз. Майко, майко, майко. Моля те, Гюндоган, моля те, Гюндоган, моля ти става Гюндоган. Гюндоган трябва да вкара. Майко, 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 майко. Това. Моля се да пропусни на боговете. Амин. Да бия на средата, хора. 3 на 3, хора. Давай. Не. Моля се, не вкарвай. Не вкарвай. Човече, не вкарвай. Хора, след тази, ако направя победа, като свърши този матч, приключваме. Мале, как може бе, човек? Хора, аз, значи, това са просто най-златните футболисти. Хора, аз ви казвам, аз ви продавам отбора за 5 стотинки. За 5 стотинки. За 5 стотинки. Маля, то как? Човек, то пропусна. Моля ти са. Не бе, брат. Човек, аз се откажа. Ще се откажа. Между другото. Хора, сетих се за едно нещо. Майко, то хубаво, че ще припадна. Хора, трябва да вкарам. Не, ще пропусна. Браво, бе! Браво! Този трябва да пропусни. Пропусни, бе, братле! Пропусни! Yes! Бе! Аре, нашите! Пуе, умира, бе! Да ти умре отбора, бе! Пуе! Не, хора, шегувам се. Не, няма такива неща. Просто се радвам, защото този човек съм играл преди с него, защото нали ме е във Friends и не знам, просто... Просто съм... Добре. Хора, мисля да спирам. Това беше от мене. До нови срещи.